Малкия ядеш. Нема да му даваш на него нищо. Само аз ще ям. Бегай! Глад мори народа. Ники не обича стържени, аз в принцип ми е по-лесно да стана рендете. То носи да. Пробуй да те спръсна Не обича стържен. Къде съм ги? Иначе така е по-прямо гребкам. Тук са мити за ръчички. А защо нямаме пупа? Защо не сме пълни? Защо ти лично? Махни се от тук с тия котешки ногти. Сол да ти сложи ли малко? Къде прикрия? Защото по-бързо се пържат, като са дебели.